Дами и господа, приятели и близки на госпожица Калина Иванова Бошева и Митко Щерев Генчев. Днес те ви поканиха тук, за да присъствате на обреда, с който ще сключат граждански брак. Поканиха ви, за да потвърдят пред най-близките си хора, че поставят началото на едно ново семейство. Гнездо на любов, доверие и надежда. Уважаеми младоженци, минутата преди да скрепите с подпис желанието си да станете едно семейство, съм длъжна да ви попитам. Калина Иванова Бошева, доброволно ли дойдохте тук? Да. Съгласна ли сте да приемете за свой съпруг Митко Щерев Генчев? Да. Митко Щерев Генчев, доброволно ли дойдохте тук? Да. Съгласен ли сте да приемете за своя съпруга Калина Иванова Бошева? Да. Вярвам в клетвеното звучение на вашите думи. Приемам, че те са потвърждение на обичта, която ви е събрала и на желанието ви да бъдете едно семейство от днес и завинаги. Съхранете през годините любовта и нека нежност и уважение, обич и мъдрост бъдат венец на светлите ви чувства. Споделяйте грижи и радости, за да има винаги жив пламък и топлина в огнището на вашия дом. И нека от любовта ви се родят деца за ваша радост и за безсмъртие на вашия род. От този момент, през законите на Република България и през закона на собствената си съвест, вие сте съпруг и съпруга. На семейство Генчеви честито!